Резултатите от извънредните проби не показват замърсяване на атмосферния въздух в Русе. Стойностите на всички 11 летливи органични съединения, за които са взети проби, се оказали под нормите, записани в законодателството, обясни Христо Милков от екоинспекцията в Русе. Пробите са взети от Западна промишлена зона, Индустриален парк и ЖК Възраждане. Пробонабирането е направено преди началото на отоплителния сезон, за да се елиминира влиянието на битовото отопление върху качеството на въздуха. Те три проби своевременно бяха изпратени за допълнителен анализ в регионалната лаборатория в град Стара Загора и миналата седмица, преди няколко година, получихме резултатите. От получените резултати, изследваните 16 или 17 органични замърсители не показаха превишение на нормите, които са заложени по европейско законодателство, като само за два от изследваните органични има някакви стойности, които са много, много под нормите, които са заложени в нашето законодателство. Това са толуен и хлорбензен. Така че реално дори в тая миризма, която всъщност е пробо набрана, няма превишение на замърсители, които се следят, включително и органичните замърсители. При необходимост от РИОСВ ще направят допълнителни проби за качеството на въздуха. Имаме готовност, т.е. четвърти пункт сме планирали да пробонаберем. При получаване на сигнал в град Русе ще се направи абсолютно същата проба, за да вече да се сравнят резултатите от тая проба с тези три проби, които сме направили до настоящия момент. Качеството на въздуха в Русе продължава да се следи от автоматичните измервателни станции в ЖК Възраждане и Здравец Исток.